Специализираният канал за българските общности в чужбина БНТ Свят обединява най-доброто от двата основни канала – БНТ 1 и БНТ 2. Стремежът е БНТ Свят да бъде най-точният информационен източник за българите зад граница, да задоволява интереса им към случващото се в България, към политическите, икономическите, културните и спортни събития и процеси. Програмата на БНТ Свят е подредена така, че да предоставя на зрителите от чужбина максимално пълна картина за живота в България. Информационните емисии и публицистичните предавания на БНТ 1, които отразяват политическите процеси и новини, са основна част от програмата на БНТ Свят. Заедно с това в програмната схема са включени и предаванията за случващото се в регионите, преките комбинирани рубрики, продуцирани от регионалните центрове и публицистичните предавания на БНТ 2. БНТ Свят излъчва и спортни състезания, в които участват български спортисти и отбори, с което се дава очакваната от българите в чужбина информация. Always feel at home.